Криска! Крисе! Hey. Hey. Айде, отивам да си правя мляко. Вече почнах. Добре. Крисе, това да е интересно нещо да му правя. Може би ако затвориш компютъра, ще му стане по-интересно. Ще направиш. Ще трябва да взема компютъра. Изправи се, може. Как се скри? Че ти удари. Браво на момчето! Ах, какъв консултант ще стане. Ето това е. О, Боже! О, Боже! О, Боже! Чакай, я отиди при тати. Ти че и при тати. Криси. Идвай направо. Идвай. Я отиди при баба си. Айде при тати. Айде. Чакай, обърка се. Що не... Не забравяш, Криси. Чакай да те хваним. Червено трябва да свети. Чакай да те хваним. Криси, обърни се тук. Ставай, ставай, ставай. Ставай. Айде, Ела. Айде, тичай. Ой, Боже. Върни се. Отивай да те.
бе, миличко. Ела, бе, дружичка. О, Боже, пак ли искаш? Пак ли? Пак ли? Айде, айде, кръгом, бягай, бягай. Чакай да те хваля. Какво? Ще отваряш ходилника? Ходилника ли ще отваряш? Не, искаш да вървиш така ли? Айде, откъде? Вече ли? Боли ли се вече? Много бавно вървиш. Ой, божечко! Извинявай, няма да те спирам, няма. Нищо няма. Айде, ставай, тръгвай. Няма кой да ти подаде ръка? Няма кой да ти подаде ръка ли, бо? Айде, ето ръчичка. Айде, готово. Объркваш посоките нещо кръси. Няма правим големия кръг, а по-малък кръг ще правим. Викаш, тя уморителна работата стана. Големия апартамент. Има разлика на малкия апартамент. Там на стария малкия апартамент. Къде е памперса, Криси? Къде е памперса? Там ли е памперса? Така ли, бабо? Там ли е? Пълен ли памперса? Пълен? Ох, той е памперс. Той не ти тежи толкова много, затова ли те се клатушкаш? Вече няма сили бача. Няма сили да издава звуци, обаче вече още прави така с уста. И щастливо момченце! Айде да се тъпим. Стига толкова. Да, на Йоанна, тя се гледува, да. На краката. Къде ги слага Йоанна, те ще? Давайте! Търкова! Криси, давай, мамо! Йоанна! Айде втория път. Йоанна ще я приберете. Приберете Йоанна. Айде. Дай още веднъж, баба. Бабата на Йоанна да прибере Йоанна. Тя вече е от къп. Рали, подай питката. Криси, делят хляба от мамата Йоанна. Айде сега, Йоанна се взимане. Ела, Абе, търкълнете питката, бе. Абе, търкулнахме я. Айде, мамо. Чакайте, бе. Браво, браво! Браво, Криси! Йонче! Айде, сега ще ръщу. Браво, браво! Браво, браво! Инженерче ли беше това? Да.
при баба. Детската стая и двамата. Кристияне. Кристияне. Моля се, трябва да се обадя на мальчик. Хайде, моля ти се.